Здравейте, това е Ингория Скънс. Днес е малко по-нестандартен епизода. Може го кръстиме Полтергест, не знам, ако това е рубрика нова. Аз съм Благой Иванов. Аз съм Мартин Касалов. И днес ще си говорим не само единствено за филм, но и със създател на филм. Имаме за пръв път в нашето предаване гост, и то български режисьор. Това е Виктор Божинов, на когото казвам добър ден. Добър ден на всички, на вас и на тия, които гледат. Ние сме си подготвили някакви много такива провокативни въпросчета, които ще започнем да задаваме буквално след няколко секунди. Сега е време, разбира се, за заставка. И да започнем с очевидно най-така странното нещо. Ние в Операция Кино и в Ингория Скънс не сме от най-големите фенове на българското кино. Има причини много за това. Някои от тях може би ще си ги обсъдим. Но по-важното е, че сега имаме една добра причина да говорим за български фильм, който на мен лично много ми хареса. Мартин, ти още не си го гледал. Да. И двамата сме запознати обаче с книгата съответно. Да. И съответно малко и по линия на книгата, и по линия на филма ще си говорим с режисьора и ще се надяваме да изкараме наяве някакви нови странни неща, които може би до сега не са били казвани. Имаш ли си някакъв първи въпрос, който искаш да поставиш? Не, иска само да уточня, че това, че не харесваме българско кино е, може би, широко известно, не защото не харесваме кино, точно обратното. Това е някаква незараснала рана, просто ние искаме да видим някакъв много добър български филм. И аз още от трейлерите, защото месец аз ги отразявах в операцията, видях някаква заявка за качество. Нещо, което обещаваше да бъде по-различно, на някакво, да задоволи някакви критерии, които някакъв вкус, киновкус, който ние сме възпитали. И много се радвам, че ти се съгласи да ни постъпиш. И как не се съгласа, то си е предизвикателство да дойдеш в бърлогата на звяра, нали? Да, така, няма как да не... Аз, в принцип, обичам предизвикателство, така леко налудничай неща и се фърлям с тях, така че съм готов. Да, ние всъщност няколко пъти вече сме обсъждали защо, какво не работи. Причините са много защо българското кино не става и в по-голямата си част. Даже аз честно казвам се подразних, когато видях сравненията с Време разделно по линия на Възвишение. За мен е Възвишение антитезата всъщност на Време разделно. И не ми харесва това, че винаги когато нещо се направи, имаме компромиси към него и казваме така с някаква снисходителност, обикновено се отнасяме. Сещам сезонния вид, при който в дом за бавно развиващи се дечица ги карат да пляскат сърце, едно по случайно се оцелва ръцете, те му дават сладолед, то го взима и си го разбива в челото. Общо взето ние се отнасяме към българското кино като към едно детенце с проблеми и когато някак си нещо успее да направи, ние сме много щастливи. Защото си е наши и си го обичаме. И фразата като за български филм става. Да, аз искам да имаме друг тип отношение. Искам да имаме отношение, което да бъде честно и заслужено. Тоест, когато нещо не работи, да кажем, това не работи. Когато го комуникираме директно, то е някаква възможност за подобрение в последствие. И затова всъщност, когато гледах Възвишение, нали си казах, окей, тук има страхотен скок напред, адски много неща ми харесаха във филма. Всъщност на мен филм ми хареса, въпреки че разбира се, почти във всеки филм може да се намерят неща, които за конкретния човек не работят. Но имаш ли ти твоя някаква гледна точка по отношение на това, защо по принцип при нас напоследък сякаш традиционализирахме това да имаме някаква по-куца естетика и да я превърнем в едва ли не във водеща? Виж сега, последните години много, нещата много се промениха, в смисъл някакси живота стана адски динамичен. А пък киното все пак е нещо, което изисква... за мен винаги киното е задачата му да привлече внимание на зрители по един или по друг начин. Някакси много бързо се развиха нещата, много бързо се появиха моловете, много бързо тая култура, нали, влезе, а пък сякаш хората от киното сякаш отказваха това нещо да го възприемат като някакво развитие. И голяма част от хората, които според мен се занимават в кино, останаха на нивото на романтиката на киното от 70-те, 80-те, т.е. като говорим за авторско, малко по-бутик. Т.е. те не усетих, че времената са се сменили и че аудиторията всъщност има вече други изисквания. Те се затвориха в една, не знам да наречем, аз не искам да наричам специализирана аудитория, нали? Така аудитория, която харесва един определен неща и някакси тотално се скъса с идеята за по-масов зрител. А па в крайна сметка киното е масово нещо. Т.е. то за това струва скъпо. По производство на един филм струва, нали, скъпо и не случайно.
в другите държави бюджета на филма се води като един вид измерение за възможностите на този филм. И на базата на това почвате ни сравнения качество, пък бокс офис, пък такива неща. Вие, в смисъл, знаете къде се публикува бокс офис у нас и въобще българската публика има ли отношение към бокс офиса? Мога да ти отговоря веднага. Мога да ти отговоря веднага, като нахраня нашия... той е сега сигурно изтръзнява в конака, да. Димитър Дримов, който доскоро всъщност в сайта, той на етапа на страна, ние се опитвахме в операция Кино да пускаме доста редовно справка за бокс офиса. Да. Някои други сайтове също в момента се опитват да го правят, което според мен е полезно. Тъпото, че не намираме достатъчно време и ресурс, за да сме толкова подробни и чести, колкото бяхме до доскоро. Но аз следя бокс офис. Да, защото за мен бокс офис не е просто името бокс, така, заглавието бокс офис, нали, звучи като някаква касичка за пари. Обаче и реално дистрибуторите, хората не са се интересуват от реалния финансов приход. Мене това не ме интересува. Мене ме интересува, т.е. то ме интересува по някакъв начин, имайки при държавата, трудно български филм може да кажем, да си върне парите, нали, които са вложени в него. По-важно за мен е количеството зрители, които съответното нещо е привлякло. И количеството зрители е показател за много неща. За качество на продукция, за начин по който екипа се е справил с представянето на филм. Защото някакво се лъжиме. Днеска, в днешно време, милиони неща искат да ти привлекат вниманието. Нали? Филми, сериали, театри, книги, изложби, всякакви такива неща и вече колкото и някой да вика, ама сега много е тъжно, че трябва да има в изкуството маркетинг, то някак да стане без него. Тоест, филмите трябва да се превръщат в... Понеже филми има много. Да, може би така почитателите на, така, на някаква част българска филмичка, да, те са американски, гърмат, трещат. Тоест, там хората просто гледат един тип неща, които явно работят. А къде е алтернативата? Къде е това, което... Защото зрител има нужда да види различни неща, да види специфични неща. И някак си тая дупка между хората, които ходят на кино в по-широк смисъл и хората, които създават кино в България, някак си неусетно стана пропаст. А според те всъщност това, че няма толкова... не са адекватни, примерно, български кинодейци да задоволят някакъв по-масов вкус, е причината за това самото качество не е толкова добро, примерно, защото ние сме говорили повече ни проблеми с драматургия, с актьорска игра, с някакви конкретни неща, които почти във всеки български филм куцат. Ма това е част от натрупване, значи тия неща стават с традиция, тия неща стават с натрупване и драматургията. Трябва да има индустрия, която работи. Трябва да има индустрия, която работи, тая индустрия, която работи, ще направи така, че хората, които имат отношение към това нещо, да се изградат като професионалисти на базата на това, което правят. А сега малко у нас какво става? Трима души станали популярни от телевизорите, вече са продуценти, режисьори и така нататък. И това той няма как да проработи. И всъщност, дори ако щете така много глупово сравнение, примерно с българските сериали, които избояха, мисля, то не се случи кой за... Ни почваме просто да прилагаме едни правила, които сме ги научили от някакъв опит. Аз де пак 17 години съм минал през като черноработник в киното. Нали? И въобще съм се сблъскал с много неща. На всички нива това трябва да стане. Няма как да очакваш от български кино, в който едновременно автора е и продуцент, и сценарист, и режисьор, вече все по-често и актьор, и монтажист. Няма как това нещо да проработи. Няма, това само гений може да си. Сценария е отделна отговорност, продуцирането е отделна отговорност, режисурата е отделна отговорност. И когато тия неща се смесят в едно, хората се загубват точно в нивото на отговорност и затова може би някакси резултатите се запиляват. Аз съм далеч от мисълта да кажа, че, нали, че няма качествени хора. Просто е въпрос на някакъв ход правилен, в който тия хора да се научат, бе. Да, бях си горе с един български режисьор, който за първи път ми даде някаква яснота за това, защо актьорите български филми играят толкова маниерно, толкова театрално. И неговото обяснение беше, че те работят предимно в театъра и задачата, която отива да свършат в зададен филм,
повечето от тях имат някакво пренебрежение към тази задача. Тоест правят го между другото, защото не могат да се издържат с това нещо или защото просто, както ти каза, няма развита индустрия, няма какво да ги подхване. Виж какво, има истина в това, обаче аз мисля, че истината е малко и на друго място. Когато един сценарий не те провокира достатъчно, защото той не е на ниво и в него се съдържат куци диалози, които обикновено в българското кино диалозите се пишат на едно такова тезисно ниво. И когато се опиташ ти в една реплика да изкажеш цялата мисъл и философия на амбицията, която седи за тебе, изчезва усещането за истина. Само в опита може човек да разбере каква е функцията точно на диалога. А тя е много проста. Да разкрива характер и да придвижва действието напред. Нищо повече. Големите мисли, втория план и тия неща, те се задържат след това. И ти, примерно, си актьор и дойдеш на снимки и някой ти даде да изкажеш едни глупости, на които ти самия не вярваш. Те са написани неговоримо и ти самия не вярваш. И някой вика, ти са трябва да ги преживееш. Ами как да стане? Според мен е добрия сценарий, добрия диалог, той запалва актьора. Когато актьора няма опорна точка, когато не се чувства уверен в това, той адски естествено ще прибегне до рефлексия, която е изградена в театъра. Така че проблема е сложен. И освен това, другия голям проблем е, защото българина като гледа кино, той как гледа кино или телевизия? Обикновено телевизия гледа като реже салатата, нали, тако, и слуша дублери, тия, които са дублирали турските сериали, нали, които му дуднат с едни равни гласове. Като иде на кино, какво прави? Чете субтитри, нали? Тайде, хората, които знаят английски, ли могат да се подадат, но усещането за език, български език да идва от екрана, аз мятам, че българският зрител също го е загубил, а да. Това е нещо, което трябва да се култивира, защото аз самия съм изненадан колко много истина може да излезе от звука. Пример, под прикритие така, има някои актьори, които не им се получават много добре някакви неща, говоря чисто дикция и такива неща. Ами аз ги гледах дублирани на немски, мислят адски добре. Да променя актьорската, променя присъствието въобще. Така че тая част с, нали, театралничеството на българските актьори, има и една друга, която актьора вече така толкова си е повярвал, нали, и вече е решил, че може всичко. Аз съм имал случай да работя с актьори, когато идва актьор на терен и ми казва, сега кажи как го искаш. Тоест той с представата, че може всичко. Български Лоренс Оливие. Е, да беше Лоренс. Как всичко това може да се приложи и се прилага, и всъщност ти си го приложил спрямо Възвишенията, тъй като очевидно имаме страхотния текст на Милен Русков, но адаптирането на книга много пъти може да доведе до провал, особено на сериозна книга. И всичко това, което изредихме, защото говорим не само, нали, за начина, по който се казват реплики, говорим, разбира се, и за начина, по който се режисират актьори. Как всичко това не попречи на Възвишение? Поне при твоята работа по филма. Еми, пък, значи аз през така, аз дълги години бях асистент режисьор, но никога не съм се отказал да бъда режисьор. Напротив, аз докато съм бил асистент режисьор, съм се занимавал, мене задачата ми беше да работя с максимално много различни видове хора, нали, от американци до руснаци, през целия диапазон на немци, испанци, французи. Между другото видях, си бил асистент режисьор на Питон 2, който е един от филмите, който баща ми донесе на DVD един ден у нас. И бях така доста изненадан. Това е тъмно минало. Да, това е една поредица, която, нали, ние тогава се чегувахме, че следващия филм ще трябва да бъде Питон 2 срещу Боа 3-8. Нали? Ще се опитаме да покрием така с отказ от Питон 2. Да. Некато една актриса, която снима в Питон, ли беше, какво беше, след време ми се обади, гледах Питон. Вика ми, какво? Ами, извинай, много, ама Питона, все едно аз съм го рисувала. Но това е част от... защото аз съм се срещал, аз приех да участвам в последния ми, един от последните ми асистенти на режисьорски филми, приех да участвам само заради една причина. Ще срещнах лично с Роджер Корман. Ма лично. В смисъл, бяхме на обяд, говорихме си и така нататък, все пак тия неща. Трупайки опит през, защото, нали, от Питон 2 все пак до братята Вияни, нали, работих съм и с тях, нали, и с Фолкер Шльондорф съм работил и така.
в този целият диапазон ти откриваш за себе си какво е важно спрямо собствените ти разбирания и собствените естетически вкус, нали? И от тук нататък вече като се... Така, като прочетах романа, нали, първото нещо, което е най-впечатлява, нали, че вътре, за мене поне, че вътре някакси, някакси ти виждаш себе си, някакси мислите на този герой, ти се свързваш с този герой, пък той е адски съвременно и е интересно, език, гледна точка към епоха. И първото нещо веднага беше, от това филм не може да стане. Чисто като, защото самата структура на романа, тя е като малко Дон Кихотско, те двамата обикарят, това е много дълга разходка. И тя първо е монологична структура, т.е. да. от първо лице. Това нещо да се обърне в история, която да и се смени гледната точка, защото нали, през литературата ти можеш лесно да влезеш от първо лице. Обаче ако трябва да... Нали, когато избирахме подход към историята, въобще към драматургията на цялото нещо, решихме това, че ние всъщност трябва да погледнем, ако ще правим филм по това, филма трябва да не е най-елементарно копиране или екранизация на книгата с най-смешните названия, а той филма трябва да има собствена, да, собствена физиономия и собствена гледна точка към нещата. И за това избрахме общо взето, нали, да построим историята по такъв начин, че тя от първо лице история да даде първо възможност на зрител да наблюдава отстрани. Тоест, хем да има леко усещане, в смисъл, все Гичо да е главния герой, нали, да има идеята, че общо взето неговия поток мисловен е основа на историята, но в крайна сметка да получи малко по-обобщаван, защото усещането от книгата, нали, че това наистина са двама души, които ходят, нали. Докато тук някакси от втората половина на филма решихме, че да, тия двама души, да, обаче трябва да се почне да се усеща идеята за групата, за групата, която е тръгнала в цялото това нещо. И всъщност аз си мисля, че е много по-трудно в интерес на истината. И дълго време си казвах, не, това не става как това нещо. И в един момент някакси, колкото проблем, осъзнах, че вътре има история точно за един игрален филм. Чисто сюжет. Като действие. Като действие, да. А пък аз продължавам да вярвам, че най-основното нещо за филмовия разказ, това е действието, това е какво се случва, как се случва едно след друго. Защото аз смятам, че един от големите проблеми на българското кино е, че много често зрител седи и казва, чакай, това тук защо се случва? Нали, кое е това, което мотивира еди какво си. И това винаги се оказва като някакви препани камъни по пътя на това да следиш една история. Аз вярвам, че киното е история. Колкото по-добра история, толкова по-интересна, толкова по-добре ще се получи. И в книгата видях как може този сюжет да се получи така, че той да има съответната правилна триакна структура. Нали? Умишлено бяхме от това да префантазираме някакви неща, за да станат още по-удобни за кино, но сме се опитали така да е, общо взето в първата част, в първи увод да стане ясно какви са тия хора, след това да има някаква задача до първите 30 минути, след това да се получи нова задача, която да те движи през половината на филма, след това да се обърне историята, да стане по-драматична, да отиде... Всъщност Милен Русков адаптира собствената. Не. Значи с Милен първо, когато си говорихме, Милен каза, виж какво, това е твой филм. Ти трябва да предложиш как той да се структурира, т.е. каква извадка от книгата да се направи. И заедно с Нели Димитрова, с сценаристката, седнахме и направихме структурата. След това обсъждахме с Милен. Защо, как, нали, той няма претенции за филмов драматург. И всъщност беше много интересно, защото все пак си говорихме за структура, как се разполага действието, в какви времена, какви събития трябва да има, как точно си представяме докъде ще е смешната част и откъде ще започне другата част, как точно ще се обърне. Едно беше адски интересно, защото той в принцип е човек, който е много отворен към всякакви, любопитен човек. Да, да, да. Но пък от друга страна никаква ревност по отношение на текста, защото в началото аз не го познах много добре и си виках,
Защото има много мисли, които звучат добре, много важни неща се казва в книгата и сега ти тръгваш по най-лесната рецепта, сложи ги в глас зад кадър. Нали? Да. А има ли глас зад кадър във филма? Тук-таме. Тук-таме, но е много, доста приемливо. Да. Защото повече неща наистина ги обърнахме в диалози. И седим и Милен го чете, вика, а бе, ти глупости, кой ще ги слуша, бе? И аз казах, слава Бог. дай да ги махаме, нали, такова, за да може. И общо, ето цялостната така концепция дори, аз не знам ли това в крайна сметка доколко се усеща за филма, ни Бога ще каже, но идеята беше в първата част на филма Гичо да е бъбривец, във втората част да млъкне. И той буквално там от един определен момент нататък има 4 реплики до края на филма. Е, такива неща с Милен си говорихме и с Нели и всъщност беше ясно, че Милен трябва да се справи с диалозите. Защото това си изцяло негова измишльотина. Да, този тип език, нали, на базата на нещата, които е чел в подготовката, нали, на романа и тия неща, той си изработи от този език и нямаше друг кой да седне да го... И оттам дойде след това момента с диалозите, защото като излезаха диалозите, аз първия ми проблем беше, абе, ние сега в един момент да не останем неразбираеми. Тоест да не стане като Мера според Мера. Защото Мера според Мера, нали, аз го харесвам, подхода, обаче имаше един език, който казах, аз нищо не разбирам от този език. И като правихме проби с актьорите, мене главното ми беше да чувам излиза ли текста, т.е. доколко излиза, и бях предупредил Милен, викам, ако нещо не излиза, ще трябва да работиме много. Обаче то проработи. В смисъл, проработи по начин, по който сте го видяли във филма, и той всъщност и това е запазването по някакъв начин на аромата, на духа, на това. Това се усети, което казваш за прехода. Първата половина на филма наистина е с различен тон от втората. В много случаи това може да изиграе лош шега. Има много филми, които в един момент чупат тоналността си, динамиката става неестествено. Според мен е във Възвишение се е получило и смятам, че има логика и със самото действие. И с обръщането на героите, те в известен смисъл си разменят ролите на Дон Кихот и Санчо Панса, нали? Както и Мартин ги определи, което е доста точна аналогия. Усети се това, беше готино. Даже чух едно оплакване от моя позната, която е гледала филма, че ама той към края не е толкова смешен. Точно така, така и редно да бъде. Освен това, Възвишение никога не е бил предвиден и измислен като да е хумористичен. Трагикомедията, всъщност хумора вътре е много, много горчив, така. Има някаква тъга в този хумор. И според мен се е получил този преход, аз съм абсолютно окей. С това аз имах проблем, като почнах да гледам филма в началото, имах проблем, защото съм фен на Дядо Йован. И в началото, чакай, стой, тук трябваше да има. Много смислена е всъщност това, има една лека промяна, която всъщност тази сцена, тия моменти всъщност отиват малко по-натам във филма, но има логика в това. На мен до някъде в началото ми беше проблем това, че ние не ги виждаме като двойка от самото начало, както е в книгата. Това израстване става по-късно, но след като вече се случва на екран, после вече нямах проблем с това. Еми там идеята беше, че всъщност в тази първата част, в зимната част, идеята беше по-скоро да представим какви са тия хора и каква им е идеята за цялото нещо, нали, че убират един, пък революция и така нататък. И другото нещо, което беше важно, да създадем образа на лидера, на идола, на общи, защото беше ясно, че в един момент ще го забравим, нали. И сега, доколко добре се е получено, той е, аз самия имам доста, защото цялото това нещо зимата е снимано в 2 дена, нали, което е изключително екстремално. Самия аз имам доста забележки, доста неща, които не са се получили, но гледам на тях като на нещо, което е... Аз винаги се стрема, като снимам някакви неща, да бъдат свежи. Да бъдат истински, а не да бъдат резултат на някакво много тежко и дълбоко осмисляне. Защото съм попадал в продукции, в които буквално всеки кадър е нарисуван на сториборд. Една комедия правихме така с едни руснаци. И то после нямаше хумор. И всъщност тази свежест на случката, аз се опитвам винаги да бъда отворен, да я поддържам, да променяме неща, гледни точки, нали, които ни имаме план, разбира се, как да подходиме с сцената, нали, с актьорите, но когато се отключи нещо друго, ти трябва да си готов да го хванеш. И по тая линия смятам, че много неща са се случили, които не са били предвидени
може би някакви неща могат да се случат по-добре и да бъдат по-премислени, обаче то се е случило, такова каквото е, вече е на екран, продължаваме нататък. Аз бях първия половин час, да кажем, бях такъв, тук, нали, но имаше логика в това решение, аз всъщност по-късно вече нямах проблем с този момент, даже смятам, че беше наистина важно да се акцентира върху общия в първата третина на филма, защото той наистина, респективно, после няма как да присъства, но се усеща като дух, всъщност реално целият филм е резултат от неговата твърдоглавост. Нали. И всъщност имах аз друг сериозен проблем преди да гледам филма. И после, след като излегох, вече нямах. И това беше всъщност, може би ще говорим... Не, по принцип за актьорите, защото аз по принцип имам така... Ох, трябва да го кажа директно, не харесвам Филип Аврамов по принцип. Гледал съм го в една-две театрални постановки, където ми е харесвал, гледал съм го в едни-два филма, които не ми е харесвал. Тоест мога да направя разлика между по-скоро театралното му присъствие и филмовото му присъствие. И бях много притеснен доколко той ще пасне на този образ, защото общият е ужасно важен персонаж, той е много символен персонаж, освен това. И е противоречив, той има дори някаква такива митове около него, които е хубаво, че ги няма във филма като някаква конспирация, нали? Защото има и такива гледни точки за този човек. Но той беше един от най-силните актьори във филма за мен. Той направи образа ужасно правдив. Доколкото, разбира се, го позволява това, че все пак е някаква художествена гледна точка на този образ. И ужасно много ми хареса, аз бях много приятно изненадан и си изкефих, че всъщност бях разочарован от очакването си да бъда разочарован. Ние затова се базикаме, понеже аз смятам, че Филип много добре така пасна на това нещо. Даже вече се шегуваме, че ще правим сериал, който се казва Невероятните приключения на Димитър. Това ще е велико, това ще е супер. Но да, кажите, ще се кажеш. Аз в трейлерите, това малко ме притесня и аз още не съм гледал филма. За тези поддържащите, които са толкова познати лица, Захари Бахаров, Юлиан Вергов, още няколко човека. И това, дали го мислихте като примерно зрителя, ако го види този човек, дали няма да го извади по няма. Това е този от Ей, къде си по-няма? Ами аз нямам проблем с това, обаче обема на тия роли е, как да кажа, е доста малък. Тоест, всяка една роля има просто буквално по една сцена вътре. Те хора са познати. Обаче аз с всички тях съм работил и смятам, че всички те са добри актьори. Сега това, че примерно някой залитнал прекалено много в някакви неща, това е негов избор, нали? А пък тук трейлера, признавам си честно, към трейлера подходихме малко спекулативно. Както Благо и видя, нищо от тази музика, която има в трейлера, няма във филма. Тоест трейлера има според мен съвсем различна задача. Да създаде едно впечатление само по себе си. И аз си признавам, че той е леко... да не наричам измамно, нали? Писал, кадрите вътре са от филма, нали? Да. Но има един патос, който е чуш на филма в трейлера. И това е абсолютно, абсолютно умишлено, защото се опитваме да закачиме широк кръг хора, които да се впечатлят от него. И това беше един от другите моменти, защото нали, трейлер окей, нали, там не знам колко 700 000 гледани направи в това. И сега хората като влезат да гледат филма, защото това е голяма опасност. Ти да подведеш едно нещо като еди кво си и после хората да влязат и да кажат, ами това не е това. нали. Аз така поне от първите впечатления, този баланс се успял да се получи. Нали, като... А ти си прав, че е опасно да подведеш зрители, защото това се случва с много филми по принцип, трейлера да излъже. Има леко подвеждане, може би наистина в маркетинга, но не смятам, че поврежда по никакъв начин впечатлението от филма. Да, във филма нямаш това патос, което е супер. Нямаш тази мелодраматичност, но тя на ниво трейлър и на ниво това да впечатлява е нещо, което е съвсем файн според мен. Даже ми хареса това, че това е един от малкото български филми, които гледам и actually не ме дразни музиката. В смисъл, имаше 2-3 по-силни момента, в които беше може би леко с умишлено over the top, но нищо не ме подразни в този начин, по този начин, по който мога да ме подразни в някой рандъм български филм, примерно Вила Роза, да кажа. Всъщност не казвам Вила Роза, защото там не е това проблема, има други филми, които мога да кажа. И ми хареса това, че всъщност ти го каза и преди малко, че всеки трябва да си знае, нали, всяка жаба трябва да си знае гьола. За киното това важи много и много тъпо да сме специалисти по всичко. Това е един от основните проблеми на нашето кино и че всъщност тук се вижда много добро разпределение на ролите. И не само на актьорските роли, и на екипните роли, което е чудесно и затова тези неща изобщо не ме дразнат. Даже много ми хареса всъщност, това е уважително, че има хронологично проследяване, нали, сезоните се виждат реално как се случват.
Нали, имаш зимата, имаш там пролетно-летния сезон, разбира се, и накрая есента, която е символно много, много така важна. И това е готино. Когато беше пресконференцията и ти спомена, че всъщност да, филма струва пари, да, било е трудно, но тези пари са на екран и да, аз мога да ги видя. Много е трудно да направиш днешно време филм, който ти е екстериор почти през цялото време. Това е огромен ресурс и имаш климат, имаш светлина. Това е ужасно трудно нещо и е супер, че си успял да го постигнеш, защото това е реално, нали, ясно, че ти си го постигнал с огромен екип, но ако не си достатъчно луд да се вземеш с това, нали... Това е много интересно с екипа всъщност, понеже снимахме на 4 отделни блока. Нали, като 4 отделни филма, това ли не. И поне хората се сменят, защото никой не може сега една година да се блокира и излизат различни продукции и влизат. Но в крайна сметка, наистина екипа надхвърля 300 човека. Тоест, на терен не е имало много хора, тоест имало е екзистенция минимума, но някакси така създава впечатление, че и реално фактически надписите накрая, като тръгнат, те върват като, и като на Звездни войни, едва ли не. Но да, в смисъл много... Това, за мен това е винаги... За мен понятието production value е много важно. Важно е, защото то дава нивото и това е... Production value-то е професионална стойност в индустрията. Аз си спомня, като бях в чужбина, нали, покавам някакви неща от подприкритие. И там продуценти се заинтересували, чули в MIP.com, гледали някакви неща, нали, значи сериал не само се случиха така някакви неща. Те ми като, бе, вие това с какъв бюджет го правите? Това първият въпрос, първият бизнес въпрос е това нещо с какъв бюджет. А аз като му казах каква е сумата, с която го правим, така, ама това на ден ли? А ми казвам, не, на епизод. Абсолютно забакваха, тоест... баланс, у нас наистина могат с по-малко пари да се правят неща. Сега разбира се, по-добре е да има и малко повече, преди има малко повече възможности за финансиране, нали, на тия неща, защото и аз това се надявам. Аз се надявам, че и мен това ми била една от задачите. Правим адекватен филм, адекватен, нищо повече. Адекватен филм, който да седи в кината, дай Боже, колкото му е писано да се задържи, нали? И ако той може да емоционално да покаже, че има смисъл от това нещо, защото последните години се случи какво? Държат дайни пари за кино. В България часто финансиране почти е невъзможно. Икономиката не е такава. Няма такива меценати, няма такива хора. Държавата дайни пари. През последните години се правят определено количество филми за тия пари. Добри и лоши не ги коментираме. Нали? Нискобюджетни, високобюджетни, всичкото е безбюджетно. Не? Както и до... Мен е супер смешно да определяш в българското кино, кое е нискобюджетно и кое е високобюджетно. И ако... И сега с така някакси се получава усещането, че спокойно ние сега правим нискобюджетни филми и със същите пари ще правим два пъти повече филми. По принцип, количеството е важно да се произвежда повече филми, защото това е обмен на... Това е процес. Различни хора влизат, различни гледни точки се правят, различни подходи. Супер! Всеки има право да изразява себе си, като е решил с кино. Като има тази възможност, да. Но според мен това не трябва да е за сметка на стойността на продукта, защото стойността задвижва една камара други нива в киното. Примерно. Да наймеш техника. Ами че тази техника, човек, който дава тази техника под наем, той за ниско бюджетите филми, едва ще я дам без пари, ще дам без пари. А този човек с какво точно ще си завърти икономиката, за да може да си купи за 6000 евро плъгина, който отваря анаморфотната опция на Alexa-та. Нали? Смисъл, тук става въпрос за едни такива неща, които да се поддържа, да бъдеш адекватен на... Да не говорим за... за реквизитори, за художници, които... как да бъдеш художник, като да си направи един декор? А направиш един декор, ти трябват някакви неща. Аз се надявам да... Ние скоро това си говорихме, че за съжаление у нас се прави стъпъка в правилната посока, да речем, за Дивците сме си говорили, така че беше такъв адекватен филм, който се надявахме от него да започне нещо по-стойностно и след това пак имаше някакво... И 10 години по-късно си говорим. И 10 години по-късно имаме нужда от рекламна пауза. Така, продължаваме да не получаваме много пари от тия рекламни паузи, но... Мажем се с зелена боя и фотосинтезираме. Относно, една малко връщане ще направя относно актьорите, това, което спомена, нали, че някои са по-разпознаваеми, други не са.
Аз с Бахаров нямах проблем като присъствие. Беше ми всъщност симпатичен в това ампула, което беше по-различно от обичайното. Но ето да, веднага признавам си, че като се появи Димитър Рачков, това си излезнах от филма буквално. Сега, може би проблема не е в конкретната сцена, нито драматургично, нито актьорски. Може би е имиджово, свързано е с това, ние доколко го свързваме с нещо конкретно. И всъщност въпросът ми е следният. Дали може да се направи такъв филм от такъв мащаб и да е пълен предимно с асенчовци, т.е. дебютанти, защото актьора, който играе Асенчов, съжалявам, че не мога да сетя името на актьора. Стоян Дойч. Беше великолепен в ролята, според мен. Това е една от най-важните роли съответно в филма. И той носи всъщност посланието, което е доста противоречиво, особено за самата наша народопсихология въобще. Но той е дебютант, доколкото аз разбирам. Да, цялата. Той за първи път застава пред камера. Как може да се реализира подобен филм без непременно да се осваляме на имена и лица, които са познати и до някаква степен, независимо дали са талантливи или не са, има някакво разводняване на техния имидж, което може не пряко да навреди на филма, тъй като във филма те може да работят добре, но да навреди като начин, по който се възприемат от зрителя. Ами аз си признавам следното нещо, защото аз осъзнах много добре, че филм е много сложен. И че ресурса, който имаме, за да го реализираме, е ограничен. За целта бях категоричен в това, че искам да работя с актьори, които имат професионалната рефлексия, изградена професионална рефлексия, за да мога да се почувства, за да може резултата, към който аз се стрема, да съм сигурен, че познавам методологията, с която мога да го постигна. Актьорите, които са във филма, дори отчетата има някои хора, които имат опит, има хора, които нямат абсолютно никакъв опит. Това беше важно за мене, за да мога, давайки си сметка за отговорността, аз не мога да си позволя да не успявам да заснемам планирането във времето, в което е планирано, защото на някой нещо не му се получава или има нужда от силата свише. Аз си признавам, че в състояние имахме два такива момента, които буквално разсипаха снимачния график. Нищо не го вина, но това е причината, поради която аз избягах да... Иска се да е комбинирана между професионалисти и такива, дето няма много опит. Ами, то не е било задача. Аз просто търсах адекватните лица за филма. Нали, когато намерих, когато реших, че Гичо ще е Алек, то вече почваш на това, което ти е в главата, да търсиш другия. И те трябва да си отиват. И това е сложна задача, да имаш двойка, които хем да са различни, защото аз правих някакъв експерт. Имаш и други актьори. Примерно двамата бяха чернооки и чернокоси и ти всъщност, като ги поставиш на екран, те си пличат. Това е грешка. Това е проблем, мисля, да. И за това, нали, състоян... Аз не съм имал съмнение, аз като го видях, като направих проби, първо видях, че е супер органичен, че е супер рефлективен и някакси реших, че липсата му на опит по-скоро би могло да бъде плюс и че аз по-скоро предпочитам за един човек да намеря ключето. Така или иначе беше ясно, че ги поставяме в условия, в които няма да снимаме разбъркано, което е, улеснява значително целият процес, нали, за актьора. Всичко последователно. Той така беше измислена продукцията, така беше избирани локации, така групирани, за да може да се... И за да се случват такива неща, просто наистина трябва да има възможност и време да проработят тези неща спрямо задачата на филма, нали, спрямо идеята на филма. Защото има един български филм, който скоро излезе с... Т.е. той още не е излязъл, може би никога няма да излезе, в който една от основните героини е на турчик. Положението според мен там е фатално. Там е много фатално. Напълно те разбирам. Това е някаква форма и все пак на оптимизиране и на времето, което е свързано и с времето на много други хора. И ако залагаш изцяло на хора, които нямат опит, може би ще е много по-трудно. Може би ще е интересно. Може и резултатът да е по-добър. Да. Със сигурност обаче е много по-непредсказуемо. Да. Като резултат краен. Не, да. Знаеш. И всъщност някакси баланса между Алек и Стоян, според мен е, нали, Алек мина през един сериал, общо взето, той има професионален рефлекс изграден през годините, нали. И тая комбинация, според мен, тя допълва, ако щеш, дори образите.
На единия малко по-опитен в живота и деца вика малко по-образован, с малко повече претенция, нали, за себе си, Гичо, и малко по-простодушен и неориентиран, нали, в нещата, някакси честен такъв, което всъщност може би е плюс. Ти ме спомена Време разделено в началото и все пак това е исторически филм. Трябва чисто жанрово да го погледнем, български исторически филм, малко или много. След смисъл последните примери, които аз сещам, това са Дякон Левски Войвода, които аз изобщо не харесах. Съм супер оптимист за този филм, защото виждам в него неща, които ти спомена за този патос, който леко го има в трябва. Това го има в абсолютно всеки български филм и абсолютно за този период. И винаги е за лошите турци или по някакъв черно-бяло показане. И то това идва от самия роман на Русков, естествено. Тая трагикомедия, тая ирония. И много ми се искаше да видя филм за този период, да не е за лошите турци, а да бъде за самообразованието, за връзката с Европа, за това как човек се и за това реално колко счупани може да бъдем, защото реално антагониста в Възвишение е българина в известен смисъл. Не може да се приеме турското присъствие или османското присъствие, ако има обединени са срещу него. Ама тая кауза е по-скоро някаква тяхна вътрешна така двигателна сила, която не присъства като враг на екрана. Което за мен е много по-ценна гледна точка за това време, защото показва, че най-големият враг на българина в този филм е българина. И е някаква авторефлексия, която според мен е ценна. Поне аз така го усетих. Да, и като аз говорим дали филм е исторически, нали, аз винаги, в моето понятие за кино, като кажеш, нали, исторически филм, се разбира филм, който се случва в някаква епоха, а не неговата достоверност, чисто документална. Нали, трябва да правим разлика между това, че в филма и в книгата няма документална истина. Там документалната фактология е използвана съвсем свободно за съвсем други неща, което е важно, нали, защото аз си спомням, имах един, то не е спор, ами разговор с там някъде, като снимах по някои от манастирите. Как може навоите на тия да не са бели? Нали, класически си представяш веднага ансамбъл Фили Кутев, нали, и такива някакви неща. Те са били с бели навои. Аз викам, да, обаче пък на мен по-важно ми беше най-светлата част от тях да са лицата. Да. И като ходят лицата и да са главната история. Не. Ние много често спорим с някакви хора, не разбират на сняната толкова кино, защото те винаги се хващат за някакви неща. И се опитвам да им обясним, че това е художествено произведение, че много пъти нещата са направени за определено въздействие или някакво отношение. И в България, и записането на романи също много ме дразни, писател, който положил толкова много труд за тия, нали, това бялата дреха или оня какви патрони е използвал за пистолета и така нататък. А всичко друго основно е под всякаква критика. Няма във всеки класически жанров екшен филм, когато видиш гилзи, които падат по земята, хората, които разбират, виждат, че това са гилзи от хаосни патрони, те не са гилзи от бойни патрони. Да, аз съм чувал като реална критика срещу Гладиатор това, че е исторически недостоверен. Има такива смешни забележки. Относно достоверността, аз всъщност това е готино. Ти си абсолютно прав, това не е исторически нито роман, нито филм в класическия смисъл на думата. Но езика и в двата случаи, и на кино, и на книга е създава усещане за автентичност. Именно поради богатството и на образите, които са, разбира се, обстановката и начинът, по който се описват конфликтите, и разбира се, самия говор, който е много, много специфичен. Киното в крайна сметка трябва да създадеш някакъв свят от различни компоненти, нали, който да излъчва собствена достоверност. И последният филм, който така веднага ми излиза в съзнанието, който е тип, който перфектно представя за това, е Дракула на Копола. Нали, той е смисъл на ръба на комикса, на ръба на цялото това нещо, но също то звучи толкова хомогенно цялото нещо, че то прави връзката. Нали, ако някой сега отиде и почне да се роби, тук сега защо, така не е, еди, кво си, нали? Еми, извинявайте, но прочетете някоя друга книга, нали? Така че създаването на това нещо е важно някакси да стане хомогенно и да не имаш дразни. Много сега, че спомена някакъв филм, който, като пример, имаш ли конкретни филми, които си използва като вдъхновение или просто да видиш, искам от това и от другото и така нататък? Ами да си призна, мене много пъти съм обвиняли, че това било от еди къде си, това било от еди къде си, нали, че дали някакво пример. В този филм си признавам честно, че абсолютно съм се оставил на историята, на местата за снимки,
с оператора, каквото сме си говорили, т.е. да, честно казано, нали, да, винаги съм имал усещане, че, че трябва да, да има един леко уестърн елемент, нали, истърн елемент, нали, защото това е някакъв вид жанър, нали, който е честен жанър, чист жанър. Нали. Но да кажа сега, това е Джеси Джеймс, това е Дик Фоси, не, в смисъл няма. А това с Джеси Джеймс имаше някакви... Когато бяха започнали с снимките, беше споделена някаква снимка от Джеси Джеймс с разрешение. Имаше голями и там спори и глупости. Но на мен пък ми хареса, че изобщо този филм, че някой България режисьор може би го използва като вдохновение по някакъв начин. Еми не, трудно мога да кажеш, аз съм вдохновен от това. Това са някакви натрупвания, нали, които... Примерно, като си говорихме с Тони, с оператора, с Тони Бакарски, как точно да подходим към този филм. Защото, нали, сега все пак някакви съвременни неща, има някакви трендове, нали, гледахме филм, в който е в епоха и камерата се друса през цялото време, нали. Тогава решихме, че всъщност, понеже филма е не исторически, е някаква епоха, че може би камерата трябва да създава усещане за малко ретро. В смисъл да е статична, стабилна, са, нали, на морфотните обективи са ясни, нали, че те носят този аромат. Нали. Тоест, подходихме към изобразителното решение, наистина оставяйки нещата в кадър да говорят, а не толкова да се усеща какво прави камерата. Защото много лесно мога да кажеш, ай сега тук от ръка малко, тук търсим интересни гледни точки и такива неща. Обаче всъщност съдържанието е вътре в квадрата. Нали? И при условие, че имаш елементите, природа, нали, добри актьори, тогава нали, накрая камерата малко жива, нали, като става накрая битката, но общо взето някакви таки, от такива неща сме изхождали, т.е. основно на база драматургията, а не на база айса като това. Нали. Ти ходи да пишкаш и не чу, че всъщност ни обсъдихме зад кадър това за Джеси Джеймс. Но понеже ти спомена, нали, доколко може да се вкара нещо по-модерно и въобще няма как да минеш в съвременен филм, особено, нали, който е исторически или по-мащабен, без постпродукция, употреба на някакви дигитални ефекти, някаква обработка, някакво енхенсване на енвайрамента. И го забелязах на няколко места, в смисъл добре стоеше. Сега, там е работа, че не може да съм сигурен за три кадра, мога ти кажа, ти ще кажеш дали са CGI. Имаш 67 кадра има. Не, три конкретни се сещам, които ми направи впечатление, че стоеше добре, беше много така не кичозно употребено, не самоцелно употребено. Единият кадър беше градски върху един мост, имаше структура, която изгледаше много прилично, много добре. Може би в Сливен се развиваше действо. Не, това е Ловеч. Ловеч. Годините тогава се е строял моста на Колюфичето и нямаше начин да не го беше, покажем. Беше много приятно. Другото, което ми направи впечатление, бяха ни мъгли в така горната част, балканската част. Персонажите бяха в по-близък план, в горната част се виждаха ни мъгли. Там няма CGI, това е естествено. Супер чудесно. Значи, ето това е. И третото беше с една луна, която... Като герой Димитър Общи в манастира. Да. Да, това е добавено. Това е добавено. Те три момента ми направиха впечатление, това с мъглата, сега ти казваш, че не е CGI. Ние, между другото, не знам как ще направим мъгла, защото мъгла се прави трудно. Парзаленето, но... докато се парзаляше, да. Съвсем, че имаш един общ план, в който има една дъга. Така. Целият този environment е сменен нагоре, защото там има една камара ветрогенератори. Да, това е интересно, да. Ето, това е интересно. Не, това е хубаво, че не са го забравили. Смисъл... Не стои лошо, не стои фалшиво. CGI е дело на българска компания. Аз с тях съм работил много, 5 Degree се казват. Има 67 намеси, като основно те са в... понеже като се качиш на един баир, ти не знаеш небето какво ще ти предложи в този момент като красота. Тоест по-голямата част от това е... сме добавили облаци. Да. За да може да бъде по... В нито един момент не ми се стори фалшиво. Нямаше един момент, в който да... Очевидно, нали, с моста ти го забелязваш, че CGI, защото изглежда като така внушителна структура, по-смислено да бъде направено дигитално, отколкото реално да се построи. И по-ефтино. Да, и по-ефтино. Така че това е едното нещо, но аз искам се върна на един конкретен момент, да. Който е леко спойлерски, който на мен много ми хареса. Аз съм известен с това, не че само не харесвам българско кино, но и съм много антинационалистично настроен.
Тоест за мен образа на Левски трябва да работи във филма като нещо, което помага на филма, а не като някаква, нали, самоцел, естествено. И много ми хареса как си решил всъщност въпросната сцена. И символиката вътре, не знам доколко така си го мислил, но аз така го видях. Герой са в мрак, през прозорите се вижда основна светлина, което е така лъча надежда, нали, в, зад образа на Левски съответно. Супер, имаше някаква така почти религиозна иконография в това нещо, което отговаря и на образа на Левски по принцип. Защото Левски не е, нали, човек в нашето съзнание, mm-hmm. Той е нещо над това. Нямаше акцент върху лицето, тия неща бяха чудесни, много ми харесаха. Там проработи това нещо много добре. Това нещо, което на мен пък не ми проработи по-късно и беше пак с някакъв леко религиозен мотив, mm-hmm. беше момента, в който Параскева Джакелова влезе при сина си. Mm-hmm. В кирията, когато той вече беше измъчван. Там имаше и момент, в който не че непременно се направи паралел с Страсти Христови или нещо такова, но имаше пак някаква религиозност, нали, по-скоро като образа на майката, на Богородица. Mm-hmm. Може да е абсолютно ненарочно, но аз така го възприех. Там, примерно, не ми беше толкова силно, но момента, в който те отидоха и всъщност с Енджо каза, ама това не е ли? Абе, ти лут ли си? Не, нали? Да. Този момент беше чудесно поднесен, много фин, много премерен. Това е много опасен момент. Човек може много се подхлъзни да направи някоя тъпотия. Така че супер. Поздравления за това. Там идеята беше първо, нали, чисто изобразително как да не покажем лицето, т.е. чисто светлинно. И затова като ходихме в Плачковския манастир, видяхме подобна стая, в която има два тесни прозорца, от която влизаше слънчева светлина. И с Тони, като го видях, казахме, това ще трябва да го повторим на декор, защото то ти мотивира, нали, хем да идва светлина, която пада върху лицата на героите, хем той да остане достатъчно скрит, защото идеята е, продължаваме да настояваме, че не знаем, дори ние не знаем дали това е Левски или е пълномощник. Естествено, това е готино, че става, нали, някакво... Във филма има някакво такива момента. Какво пише в писмото, нали, между Димитаров? Какво точно направи Петър Матев? Сега той ли го предаде, или той го хем го предаде, хем го освободи, нали, на Васил Михайлов, героя? Да. Има такива моменти, които са важни да останат за зрител. Това беше много готино, защото при Михайлов всъщност, сега и с него мога да кажа, че имам проблем, ужас, аз имам проблем с толкова. Не, проблемът е там, е по-скоро, че той винаги е това, което е. Нали, аз въобщето не мога да видя в различна роля, но тук много пасна. И когато той всъщност уж ги предаде, аз бях леко така, окей, това е клишето, същевременно обаче при спасяването се появи, нали, негов човек. Нали, точно тая двойственост е много прилична и много добре заработиш. Ами те са играли така игра много, да. Защото ти трябва си, да ти върват нещата, трябва си добре и с турците, но всъщност и не си просто само на тази страна, в смисъл осъзнаеш за какво става просто така, че. Ами не знам, аз се кефа, че докато си говорим за филм, и приятно си говоря за филм. Да. Това не ми се е случило за български отдавна, така че супер. Много яко. А нещо конкретно ти си беше записал много смислени неща, които може би не си забрал. Не, аз много харесвам сърцето на романа, на историята и това, че точно Благой е, в смисъл, толкова доволен и каза, че адекватно реализирано е всичко, на което съм се надявал общо взето, така че поздравления общо взето. Дай Боже. Значи за Възвишение втора част също ще трябва да ни гостуваш. Да, всъщност, ето накрая не се знае Гичо, какво става. Да, всъщност, да. Това е, ето това е момент, който и в книгата е важен, защото Възвишението всъщност очевидно е не само хълм или някаква там географска точка, е форма на някакво възнасене, което е и някакво дори трансцендентно възнасене. Беше показано и това доста. Добре, даже доколкото си спомням, Милен Русков каза, че това е момента в филма, който му е най-истински до книгата. Точно да, финалната което, част. Което мене ме изненада, между другото, че той каза това, защото той по принцип, който много държи на хумора. И каза, че хумора работи, че неговия хумор и така. И това ме изненада за финала. И всъщност аз сетих сега, че ти бях задал един въпрос, сега трябва да ти го задам пак. Ще видим ли екстендед режисьорска версия на Възвишение? Много ми се иска да видим. Въпросът е, че аз знам, че Blu-ray въобще не се продават у нас. Значи това е вярно, това е пресно е вярно, но много често, още преди епохата на дигиталните носители, всъщност много често са пускани по телевизията по-дълги версии на филми, дори в Америка. Не пречи да помислите, това да агитирам, защото особено сцената за турското гробище, за която всъщност сме си говорили, че тя е отпаднала, само от комуникационния материал, който съм виждал, изглежда чудесно визуално. А е готин момент в книгата. И тя е доста сериозна сцена, защото ние снимахме снимане изцяло на режим. Тоест, 3 дена по 30 минути е снето цялото нещо. Да. Ами, дай Боже, има разни идеи как да се покаже този материал в цялата му пълнота. Това не знам дали
би било плюс, защото с някои неща, че са махнати, аз съм много окей. Тоест, връща, показването им съвсем не означава, че това е режисьорската версия, защото ти в крайна сметка събираш материал и това кажеш, абе, като го погледнеш филма как се развива, ти кажеш, бе, това тежи, това тежи, това тежи, то не носи този смисъл, нали. И що не махнеш това? Не мога, защото така и така, нали. Така че има някакви концепции за това как да се покаже по-дълга версия. Въпросът дали пазара и партньорите ще дадат възможност за това нещо да се случи. Дано се случи, би било интересно да го видим в един по-дълъг вариант, но разбира се, стига тези сцени да работят. Ние обичаме да даваме за пример Небесно царство на Ридли Скот. Да. Който не е особено добър, всъщност, нали, за разлика от Възвишение, неговата екранна версия не е особено добра, но режисьорската прави филма наистина специален. И понякога това додава. Някои случаи отнема. Така, в Хоббитите беше ненужно. В Хоббитите са ненужни по принцип. Аз не мога да кажа, че сегашната версия не е режисьорска версия. Нищо обикновено режисьорските версии са конфликт между продуцента и режисьора. Да, нали, как точно да се случи, докато при нас няма такъв момент. Това е важно да се. Тоест, ние сме доста по-свободни от продуцентската машина. В рамките на нашия приятен финал искам да ни кажеш какво си ни донеса някакви благинки, които са свързани с реквизита на филма. Тези хора, които са гледали филма, вече знаят тая кърпа каква е. Както се казва, тук отдолу е моят приятел Колт. Да, ако бяхме наказали нещо от негативно за филма, можеш ли го използваш срещу нас? Не, притежанието на черен барут у нас е само пиротехници могат. Не, готин, защото това влиза в кадър и си се чувстваш като... А тук ще отворя рибния... в реквизит. Рибния буквар ще отворя. Го донесъл. И всъщност ще го отворя на една специална страница, разбира се. Спържението на глагола да, любя. Да, да. Това е готин момент, защото... това е също мини спойлер, с това нещо започва филма като войс-овър. Жестоко. И малко от народа за народа. Ето, това е от народа за народа. Монетите са за вас. Официален подкуп. Да си ги разделите. Официален подкуп от пиара на филма. Чудесно. Това е за положително ревю. Ами не знам. Не знам. Те значи са това какво означава? 3 от 10. Е. Супер са. Много яко изглеждат. Изглежда автентично. И беше важно да са тежки и да имат сина хералдиката, която да, нали има. Сега да. По принцип това са пендари. Не? От Истанбул сме ги докарали. Така. Чудесно, вижда се къде са отишли парите и са смислени. Аз наистина се надявам да продължим в тази посока. Възвишение е наистина правилна стъпка и ужасно много благодарим не само на това, че ти дойде и това, че Оги всъщност, Оги благодарим ти. Той е зад апарата. Помахай ми на мене, за да не излезе сякаш си говоря сам. Това ще е странно. Не, аз се радвам, че съм дебютант в, нали, смисъл, да, режисьор, да, всъщност, при вас, да. Нали? Но да. Аз по принцип този филм ми е дебют на мене, така да. Че... Аз вярвам, че това е просто първа стъпка. Искаме се това да е първа стъпка, защото нали, човек се учи и продължава. Ти всъщност имаш много заснети часове, но на малкия екран с подприкритие реално да, доста добър опит, но реално това ти е първи игрален филм за голям екран. Да, и, не се, и го смятам за първи. Нали, смисъл не е нещо, което... Така че нещата се учат в развитие. Много благодарим на Виктор Божинов за това гостуване. Моята агитация е да идете да гледате филма по възможност на голям, много голям екран, защото изглежда чудесно. И съм сигурен, че Март ще ви агитира да прочетете и книгата. Абсолютно. Определено сме за. Благодарим за гостуването още веднъж. Я благодаря. Помахваме положително. Помахваме. И казваме чао. А между другото, преди да кажем чао, макар че вече го казахме, с сабскрайб ли беше? Какво беше? Subscribe, донейт. И лайк. Има ли опция за донейт? И донейт, и комент. И разбира се, огромно благодаря на Булгаснет, нашите спонсори. Айде, чао. Стига толкова. Чао.